Малко налево, сега много надесно. Малко налево, едно само. Още не може. Сега леко изпръв. Стига, много отива налево. Така. Не изправи малко налево, дай. Стига. Леко десен дай сега. Това е. Пусти сега право. Така как това. Леко. Това камъка се намали на скоро. Леко, давай. Леко. Изправи, дай. Изправи.